И здравейте хора, аз съм Ваня, тук сме Ендер и това е следващия епизод, който мисля, че се пада четвърти, не знам. Пети мисля, че беше, да. О, Не, четвърти, И това е автоматично, нали, изключващ и включващ се Ендер портал. Как работи? Цак. Цак. Тара. Ето го отзаде. Доста компактно. И сега Ендер ще го построи. Така, първо правите си един портал. И слагате за бутона. Слагате... Защо те се слагате? Не знам. Запомнил съм. Така, сега това хопър ще ви трябва. Фак? Всъщност там да слагаш. Елемиш там. Тук слагате един хопър, който трябва да е така. Така, вътре слагате един айтем, какъвто и да е. Служи там. Така. Тук слагате един комператор. Тук, нали, едно обсидиан. Още едно отгоре него. Така. Тук слагате долу един бутон. Фак, поликаме. Така. И вътре, нали, в единия горния диспенсър слагате кофа с лава, а в долния слагате запалка или от уния огнени топки, които са фърлягаста. Ето тези. Които това се стакват. Така, и би трябвало, ако направите това, трябва да се пусне. Така, първо да включи. Така, и да, готов е. Мисля, че това е доста полезно. Нали, ако не искате постоянно да се чуе някакъв странен шум от портала или да ви влизат пигмани в къщата, това е много добро решение. Когато се вгърди в някоя стена, няма да изглежда така, нали? Няма да се вижда това озере. Да. И това беше от нас. За този епизод, малко кратичък, обаче доста полезен. Да, Ендер много хареса да... Ушата. И да. Чао от нас.